И така, готови сме веднага да видим третия номиниран, шеф Петров. Защо, кой, как и малко време ни остава. Странно е, че стои до сърцето ми в момента. Много е далеч от сърцето ми. Шеф Петров, в началото го обичах наистина. След това се отдръпнах от него. След това прецених, че съм като един хамстер, който тича в едно колело и нямам нужда да инвестирам чувства, каквито и да било отрицателни или положителни в една центрофуга, в една месомелачка. Той няма да се поправи и затова по-добре аз да спра да се ядосвам, но предпочитам да си тръгне, за да ми е малко по-добре. Това е човекът аз, най-огромното аз в цялата вселена. Най-голямото зло в тази къща е неговото грамаданско его, което трови всички. Той е най-успелия, той е най-великия. Ние сме нищожества, които ще пропаднат. Някой от нас няма да си намерят. Туня си намери приятелка. Дани Златко ще кара такси. Аз ще горя в ада на мене. Господ ще ме съди. Тото е на 26 и затова е дъно. И така, всички наред. Това, което ме дразни в него е, че съди прибързано и съм убедена, че за всичко, което си мисли, не е прав. С изключение, той е умен и понякога казва много верни неща, но само понякога в, примерно, едни 3% от случаите. Така. Той е човекът, който от първия ден до днес е влезнал с някаква мисия и постоянно крои планове. Единствено тази седмица, когато не беше номиниран, показа част от себе си. Аз мисля, че е един добър човек и го показа на няколко пъти, когато се опитваше да ни обедини, събираше ни заедно на вечеря. Беше добронамерен. Смея да твърда, че той е лъжец, лицемер. Много често, когато се е карал с жените и може би един-два дни след това постоянно говори против тях и то доста обидни неща, а пък след това, когато се сдобри с тях, отрича и дори е готов да се закълне едва ли не, че не е изричал нищо лошо. Шефчето, мен тази номинация не ме е... Не те изненадва въобще. Това да. Е най-логично за номинация. Той наистина остана ли някой срещу който да не е казал нещо? Може би Алфредо, не знам, Тони. Ами ние тук... Алфредо и Дани Петканов сега мой favорит, както всички разбрахме, но те са постоянно заедно, те готвят заедно в кухнята, така че... Гала, аз от много време, може ли да задам един въпрос на Тони, защото имам от много време, гледайки Vip Brother, съм се питала защо част от съквартирантите, въпреки караниците и така нататък с него, в един момент си крутуват, целуват ами, се, прегръщат се... Ами ви сега, то вече свикваш в един момент тези скандали, въобще вече не ти правят впечатление. Силни думи, пак ама не, ти разбираш и сутрин, обед, вечер, като той крещи и не знаеш как ще се събуди. И просто вече ти е все едно той как ще се събуди, защото ти писва. Притръпваш, то, притръпваш точно така, да. Той се превръща в нещо като фон. Аз му казах, че той е радиото в къщата. И викам, като спре радиото, значи нещо се е случило и се чудехме какво става, като радиото спре. Да, Иво. Ще изпокарат, не, аз, защото той ще дойде тук на това място, дали ще има пак скандалите, ще изпокарате с него? Ми, не знам. Аз не знам, дали ще има да тук, вие сте постоянна величина, аз съм само гост. Вие не ли, ние дали ще се караме, аз ли? Добре, на мен дайте тая тежка задача. Станислав ще го отнесем, защото тук това третото място, вакантното, то само се върти, нали? То се върти, ние сме... Спокойно, имаме някакви връзки, ще се уредим да си тук. Не. Макар си, Джино е голям меракле да се среща с него. Аз го познавам шеф Петров много отдавна. Шеф Петров, всички казахте, че няма да е той, който ще излезе, на Цуни прехвърлихте. Да. Много интересен играч сега. И навърни хората свикнаха с шеф Петров, с начина по който се държи, вече спряха да му обръщат внимание и смятате, че ще го подкрепят. Аз Гала си признавам лично, че свикнах. Свиква се абсолютно, да. Свиква се с радиото. Ми, може би редакторката ми днес се возила с такси, понеже чули, че казал, че той ще стане само таксиджия, може да стане за Дани, футболиста Дани. Таксиджията казал на Инес, той никой таксиджия няма да го качи. Аз би го посъветвал. Така че да разчита на собствен транспорт. Смятам, че наистина той показа целият си цветен характер за много синтезирано и кратко време и в момента цветен. Го приемат като фон. Освен, да, той вече е черно-бял, вече черно-бял не е цветен вече. За къщата. За нас продължава да бъде той цветен е за къщата. Вече. Звуков фон. И бих го препоръчал... Да успокои. Дали знам, вече няма да стане и дали то ни не става по-пасивен? Както виждаш... Според мен вече е пасивен, няма да го вече втори, трети ден, почти го няма и тези номинации според мен Ваня Щерева Миглена не е ядосала явно толкова много и те се карат по инерция.
жените. Аз дори бих казал шеф Петров да вземе един бърз курс, съкратен по готварство от Маргарита Хранова и ще се наместят нещата. Случва ли се нещо такова? Махалото вече няма кой да му го връща и то губи инерция. Абсолютно вярно е така и според мен до две седмици шеф Петров ще напусне къщата, защото просто той вече е ненужен на това предаване в начина, по който беше в началото. На мен обаче ми е, благодаря ви, ми е нужен Богомил Грозев точно в този момент. Здравей, Богомил.